Giveaway! Познайте цената на тази кутия за погача и може да спечелите картичка шоколад или декорирани бомбони мерси на тема по ваш избор. Даваме ви чисто новият ни продукт кутия комплект за погача. Тя включва банер, погачата на име. Всеки продукт в кутията е изцяло персонализиран спрямо вашите желания. Вторият продукт в кутията е карта за наричане. Текстът върху картите е какъвто вие пожелаете. И третият продукт в тази кутия е топери за мъфини. Могат да бъдат обикновени или като тези двуслойни, може да бъдат едностранни или двустранни, с панделка или без панделка. Тези са двуслойни, едностранни и с панделка. В тази кутия също така има и два вида стикерчета за персонализиране на подаръчета за гости. Според вас каква е цената за тази кутия? Напишете коментар с предполагаемата цена. Харесайте клипа и ни последвайте. На 25 октомври в 15 часа ще обявя победителя. Доверете ни се и изберете Pink Hippo Alex Handmade.